Здравейте хора, здравейте, добре дошли. Аз съм Дидо и тук ще установих, че не съм пуснал да записвам, а се пуснах на новия челлендж за този, който е футболният челлендж. Както всички знаем, днеска е финиша на европейското. Играят Англия срещу Италия. Ако сте за Англия, ще ви помоля да струшите лайк бутона, а ако сте за Италия, ще ви помоля да струшите лайк бутона. И в двете ситуации моля да струшите лайк бутона. Лично аз бях за Дания. Отпаднаха нечестно според мен срещу Англия. Това е друг въпрос. А сега съм в момента за Италия. Италия, аз съм за Италия. Най-вероятно няма да го гледам матча, но съм за Италия. Напишете ми в коментарите ви за кой отбор сте. Също така струшете лайк бутона. Много ви моля. Просто унищожете лайк бутона. От тема една секунда. Цъкате го и това е. Ще играем сега този финал. Тук квартър финали, семи финали, после финали. Спечелих първата на майтап, без да записвам. Сега другите ще ги загубя вероятно, но какво да направим. Също така за сега няма да отварям съндъци. Продължавам да се събирам, защото скоро ще излезе новия герой. Там най-вероятно ще играя с... Най-вероятно ще играя с някакви хора, които са добри, за да мога да взема новия герой по-лесно. Бум, стига ме инвайт, на един път съм ти отказал. Така, да се впускаме в надпревара, гоним 9 победи, играеме соло. Играеме соло, соло, соло. Надявам се да спечелим да вземе бокса, кутията, щастливостта. Директно им се чарнах на главата, това беше лоша идея. Много демидж ми направиха. Too much damage. Така, от тая страна ги оставяха самички, което е също голям проблем. Ще го стънна и ще го доубия. Е, гледай го как през мен е... Хем го стъннах. Хем го стъннах и пак. Той път ще ги стънна. Гледай, бе, не умират, бе. Защо не умират? Стреляй ги. Стреляй. Това ще е проблем. Той е Юнус вече, афак. Добре, аз ви казах една победа, направих оф камера. Това ще е. Това ще е от тук на сетне, приятели. Штоинг! Засякахме с тос. Лего, много демидж, бе. Много демидж от робота. Твърде много демидж. Трябва да изравним ситуацията. 1-0 в момента, драги дами и господа, на вашите екрани. След тежка битка. Двубой. Давай, подай ми. Айде, вземи, бе. Вземи ми, подай, бе. Подай ми, бе. Добре, не ми подай, наче още. Ще пробвам да го стъна. Ще пробвам сега другия да стъна. Подай ми! Аре! Влезе! Yes! Yes! И ето, драги дами и господа, Данаил Чулаков на вашите екрани успя да вкара гол. Охо, само да не вкарат още... Махай топката нагоре. Фърляй нагоре топката. Браво. Трябва да ги спирам с ултимата просто. Просто трябва да ги спирам с ултимата. Още 40 секунди. До пълно изравняване на силите. Така. То са колко думна, ето е така. И го прибия. Не се познава маняк. Пусти топката! Пусти топката! Добийте го, това моля, ще вкара гол. Ще го добийте го. Ох. Браво на Канисарес. Известният нападател на Валенсия. Спаси топката. Не, стига се той от кампре. Давай, как му я подадах. Това беше невероятна асистенция, за да даде Чулаков и Юнусов. Юсуфов успява да вкарва завършващия удар. О, каква футболна драма. Втора победа. Браво на мен. Продължаваме напред и играем с нашия бойоподавател. Много хора казаха даде дак. Мерчи ми каза какво означава буй. Мислех, че е една друга дума, но буй е буй. Така, не дей стреля, човек. Директно идвам при тях. Давай, вкарвай! Браво, бе! Анто Ловсиус корт! Браво, бе, Анто! Добре се справи тук, директно мисля да ги стънна тея и да им направя тук капатлама. Капапламата беше добра идея. Ето на тос му направих капаблабум. Чупим и директен гол, драги дами и господа, на вашите екрани. Анто Ловзио отново успява да вкара след невероятна асистенция на мен и на Йокилер. Естествено, че съм стар плеер, няма как при тази невероятна защитна игра на нашия човек Данаил Чулаков да не вкара. Продължаваме напред. Три поредни матча се справяме фантастично. Един не го видяхте, но това е друг въпрос. Няма никакъв проблем, драги дами и господа. Продължаваме напред. Имаме тук трима танка.
Но аз също съм танк. Вземам тази топка и директно отиваме нагоре. Прибивам бипката, която е АФК. И е супер. Прибивам това с тънче. Прибиваме розата. Ако можем, не успях да прибия роза. Роза ни разцепи тиквата, както не се подобава да бъде разцепена тиква една. Видим този дали ще можем да го препарираме или няма да успеем. Силно се надявам да успея. Стъмвам го. Избутахме топката и продължаваме нагоре. Има едно бибенце тук, което най-вероятно няма как да оцелее. Отляво имаме този господин, който му подавам топката. Стъмваме. Стъмваме. И се пробвам просто да ги разцепим, да ги доубием, но неуспешно. Имаме танкове срещу танкове борба. Тук, драги дами и господа, на вашите екрани. Гледахте ли днеска UFC? Маконър много лошо чупи крака. Беше интересно. Много лошо чупи крака. God damn it. Много антиклаймакс битка. Надявах се да е по-интересно. Ама на всеки случай да се чупи крака. Доста неприятно беше чупването. Да, фен съм на UFC за хората, които не знаят. Гледам го редовно. Мачове не гледам, но UFC гледам. Това е спорт, спорта, който гледам. Ай, вкарай! Аре, брат, един път вкарай, човек. Не два пъти, един път. Пусни топката. Пусни топката. Давай роза нагоре. Давай, брат, аз ще справя розата. Вкарайте, моля ви, вкарайте само. Искам да вкарате нищо повече. А така е, този умря. Вкарваш я. Вкарваш я! Браво на QN! Браво на QN! Евала! Тук директно стъвам трима. Бунк и ги бунквам после. Още един стън. Просто ги бавим. Трябва да ги бавим. Това не е добра идея. Това, което го правихме сега, не е добра идея. Не, не е добра идея! Тук беше много зле ситуацията. Едно на едно издравнихана. Ще стъна е бипката. Подай! Вкарвай! Вкарвай! Ари бе, брат! Просто трябваше да вкараш. Сега. Тук трябва да ги избия просто. Ари, да уби го, моля те, да уби го! Лошо, много лошо. Това е много лоша ситуация, имаме тук на вашите екрани, бихана. Е, много лоша ситуация. Това беше матч. Това беше съдията. Тук съдията беше виновен според мен. Заслужаваха победата нашите момчета и аз, но какво да направим, не успяхме да се справим с първа загуба на вашите екрани. Но не всичко е свършило за отбора на Данил Чулаков и неговата гвардия от рандами. Драги дами и хубави господа. Тук директно пускаме едно стънче, то е така, не успях да... Той не дава стънка да го направим това, но те твърде много демидж ни вкарват през стените. И сега най-вероятно ще ни вкарат гол. Не успяха да ни вкарат гол, което е чудо и приказ. Но сметка на това ние ще им разцепим главите сега. Ела е. Да видиш какво ще следва. Надявам се да успея да се хилна, подай ми. Лоша работа, драги дами и господа. Обихаме. Не успях да се скрия. Тромбон плеер ли е бил? Добре. Знаете ли какво е тромбон? Хора, страшете лайк бутона, като се забавлявате на този епизод. Ще съм ви благодарен. Бунк! Бункнахме го тоя. Обаче другия той ме бункна, което е проблем. Може би ще сме много по-добре, когато ако завършим 0 на 0 и счупят всички стени. Ще е много по-лесно да спечелим според мен. Леле, гледай какъв демидж ме вкарват просто. Спрете ги, спрете ги, спрете ги. Спрете го! Браво. Сега има доста по-малко стени. Просто ще взема нашата топка. Yes! Let's go! Извинявам се, чат, ако съм е бъхнал очите, нещо такова да направим се. Трябваше да вкарам този гол. И го направих. Отново. Невероятно приключение от моя страна. Даваме нагоре. Вземе топката и стрелвам я. Стъваме този господин. Стреляй, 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 стреляй! Ари бе! Ари бе, брат! Тумар!
Той е Томар 753. Всяка една игра е глупав. Видите ли, Томар, той е глупав. Защо ни вкара? Не мога да разбера. Сега ще ни вкарат, гледайте сега. Няма да ни вкарат. Няма да ни вкарат. Още една победа. Още една победа. Продължава напред нашия отбор. Величествено, днес като на... като на европейското. Между другото, вчера не свършиха ли и те... Как се казваше Купа Америка? Не знам дали така се казва, но Южна Америка, където играят. Мисля, че Аржентина спечели. Кажете ми, ако се бъркам, но май Аржентина спечели. Съжалявам в чат и коментари. Не гледам толкова много мачове. Така че ако има някой обиден и вика за Англия сорка, това е за яйцето. Той май яйцето вече не е за Англия, след това представяне. Всички искат Англия да загубят. Не знам защо. Напишете в коментарите защо е така. Аз нищо не съм гледал нито един матч от европейското. Но вкарахме гол! Това е най-важното. Това е най-важното. Тук ще ги стъна и ще им отворя главорезите. Спри са! Не нагоре! Доста лош от моя страна. Абсолютно нищо не направих. Какъв хубав бърз гол вкарахме и всичко се провали. Подай! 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 Ей! Браво, бе, тук го изграхме много добре. С тези момчета го изграхме много добре. Продължаваме победите. Виждате, че и с рандове може да се справим добре. Следваща фаза имаме, следваща фаза. А не, още 5-1 сме за сега. 5-1. 5-1 и продължаваме напред, като първият бой не го видях, защото го изграх оф камера, защото не бях посъл да записвам. По някаква причина. Но това е друг въпрос. Ай, тук какво направих? А така, това беше добре. Браво на нашите момчета. Стига, бе. Вери лошо. Как няма да... да го оцеля? Това хилва, което е супер. Сега трябва да ги избием. И това за малко да влезе. Много ще е трудно тук да обърнем играта. Те са доста силни и неприятни. Как да го справя? Няма, абсурд. Абсурд. И вече сме фаза всичко или нищо. Надявам се поне още една победа да направиш. Чудесно, ако направиш една победа. Ако направим още една победа, ще вземем още 200 токена. Ме, всичко или нищо, на финала ситуацията е вратаря в наказателното поле на противниковия отбор, драги дами и господа, защото нямаме какво да губим вече. Това е най-забавното винаги на ситуация, дето няма какво да се губи. Добре. Давай. Стреляш и влиза. Браво, Кевин. Браво, Кевин. Браво на Кевин. Сега ще го стънем. Не успя да го доубия това. Браво, ти ще го вкараш пак, давай! Руско момче, браво бе, руско момче! Я, бро, тюнюб! Ева, 6 победи, 2 загуби, нямаме право на загуба тук нататък, както обикновено. Всичко е в атака, нищо е в защита. Да видим! Ей, не успя да го доубия. Тук ще е много тегало пак. Имат трънчо, имат много демидж през стени. Не знам как ще се справя. Ще трябва да стънна. Стъннах, оцелях. Колко да не ми вкарат гол. Но нашите им е тегало. Загубихме тук. Ей! На грешен човек стъннах. Нямаш какво направя просто.
Нямаш какво направя. Може да обърнем резултата. Обърнахме вече няколко пъти резултата по този начин. Много демидж. Неприятно. Ситуацията е зверски неприятна. Ааа, ще справя! Не успях. Давах всичко от себе си, хора. 6 победи. Солова игра, 6 победи. Мисля, че е доста добре. На финала ни биха. Надявам се... Няма дам 20 за още опити. Това ще е всичко за този епизод, хора. Ако ви е харесало видеото, струшете лайк бутона още един път. Напишете ми в коментарите вие за кой отбор сте днес. Аз съм за Италиано Мондеверде. Чао, чао и до нови срещи.